Наш гост на кафе Радой Ралин. Благодаря. Ама тук е така уютно вашето обкръжение, а вие край него още повече. Аз благодаря. Правите човек да не може ума и дума да говори. И добре, че без да съм се подготвил, някога все пак се занимавах с въпроса на модата. И в това мрачно време казах, модата ще запази природата. А сексът ще ни спаси от престъпността. Е, да, това го казах също. Еми, вижте, зато и там няма никакви престъпници, където хората не могат да се занимават с секс. Там има престъпници, защото секса отваря сърцата им. Прави ги искрени. Сигурно си прав. Предаването ни е на кафе. Ще пием ли кафе? Знам, че не пиеш, не пушиш, а кафе пиеш. Ми, що ме почерпиха тогава? Значи, те ви правят саботажи вашите. Подготвят се. Разбрахме, че още едно време си сложил в дома си табели за забрана на пушенето и пиенето. Я ми кажи, за някой правеше ли изключение? Позволяваше ли на някой? Не, да забраня. Че аз ако забранявам, ще свърша обратна агитация. Всичко, което се забранява, то се случва. Зато и не вярвайте на забраните. Абе, аз си мислех ти с този твой прословут демократизъм и свободолюбие да забраняваш. Не можех да си представя, сега се оказва, че не е така. Абе, ми казвам да не забраня. Аз забранявам забраните. Аха! Точно така. Абе, защо ще им забраняваш на хората, като им противно? Се също да ги жениш. А я си представете, че няма женитби, просто се сключва един договор за 2 години. Трай брака, плаща се втора такса и пак продължава. Нещо като пробен брак. Да, като пробен брак, така до 100 години. Ми няма да е лошо. Ми няма да е лошо, защото хората ще бъдат по-дълголетни, като не са женени. Разбира се, че ще помня. Всяка тя ще му и любима. Какво повече искате? Ти си всепризнат ценител на женската красота, така че това, което казваш, трябва да се вслушваме. Не пиеш, не пушиш, но за жените не може да се каже, че не. Всичкото трябва там да бъде, защото секса е измислен преди да е измислен още тютюня, наркотиците и всички работи. Вярно ли, че си опитал вкуса на целувката още в 3-ти клас? Не в 3-ти, в 1-ви клас, в отделението. Е, кой ти налетя? Как стана? И това се дължи на вината. Моята майка имаше едни детски букварчета. С тях учеха азбуката. И аз научих азбуката. И като отидах направо на училището, някой разбра, че знае да пише и да чета. Бяха написани най-невилните 2 генитала в природата, мъжки и женски. И аз като прочетах това нещо, те се изсмяха всички. И отидах в класа и казват, госпожа, той каза нещо мръсно. Казвам, какво мръсно. И тя каза, така ли? Наказа ми 3 дена да стоя с дигнати ръце. Това е положението. Че тежко наказание. Да. Посвещавал ли си стихове на жени? Ами вижте, аз съм посвещавал, но това не значи, че съм имал успех винаги. Напротив, при тези, които съм нямал успех и не са заслужавали, бе, не мога да изкарам успех. Пиша само стихотворение, след време не го харесват. Значи, не е било от нейна страна така влиянието, Бог знае колко. При толкова жени около теб ти си отгледал 2 сина и то сам. Сигурно ти е било трудно. Вижте, всяко нещо, което е миналото, то е вече платена разписка, за която рядко те търсят. По-добре търсят неплатената, че с глоба да я платят и да има по-големи успехи държавата в това отношение. Ти казваш, че си много лъган от властта. Само ти ли имаш предвид всички хора дълго време са били лъгани? Еми, човек обикновено да поеми върху себе си отговорността, казва, лъган съм. Да. Книгата ти, Люти Чушки, беше реакция на Живковото време. Това са минали от тогава, знаете ли колко години? Ей, какво като са минали? Все пак това е нещо, което... Не ме интересува тя вече.
Аз съм написал за 16 минути след обеда. Когато... Вярно ли е била спряна веднага след като е излязла и била иззета? След като беше отпечатана тогава. 40 000 я отпечатаха и след това печатниците, като я пуснаха, конфискуваха я. Само 30 успяха да се разпространят. Павел Матев беше министър на просвета. Той нареди тя да бъде изгорена. Да. И ми какво да правя? Колега човека стана министър и нареди да я изгорят, което след това му даде възможност така да бъде много предпочитан. Не знам от жените дали. А освен това, което е, разбира се, много сериозно, да изгорят книгата, имаш ли неприятно? Не, 8 години какво значение има? Сега, разбира се, че случай, им обикновено всеки много по-малко гонени, хора с много по-малко проблеми от теб си търсят правата, виновни, кой крив, кой какво направил. И кой ще търси вина в такова? Ама и сега има подобна работа. Що има толкова безработни, значи още по-тежко положение. Аз разбрах, че тогава, когато се е случило това с книгата ти, Блага Димитрова е дошла у вас и уж нарочно е забравила плик с 300 лева, за да ти помогне. Да. Верно е това нещо. Каза по случай смъртта на моя баща. Казвам, извинявай, ама като е за смъртта на твоя баща, ще направиш една кучия. Кучия, значи, като торта нещо, да. Само че вместо шоколад и друго с жито, с колево и отгоре с захар. И реже се на всеки за Бог да прости. За Бог да прости, ще... но пари не. Събраха се и други приятели там и те да ми дават. Сигурно в такъв момент точно се разбира кой е приятел. Ами не, те си казват името. Ето, например, професор Поликар предлага ми всеки месец да ми давал по 3000 лева от своята заплата. Сказам, как така ще ми даваш ми? Ето, сега, например, по най-различен начин има издателства, които са взели мои книги да ги издадат, дадат ми малък аванс, след това и не плащат нищо. Така просто има десетина неща авторите да ги издавам за първи път, се оплаквам от той. Какво е днешното време за теб? Стана най-великото откритие на света. Това беше Гутенберг, който измисли да разпространява печата навсякъде да сте. Измислиха и радио, и телевизия, и всичко. Е при тези медии, ама то е цяло нахалство от страна на човечеството. При тези медии, ами още така да бъде, че хората така да не уважават себе си и да воюват срещу тебе. То е ужасно. Вземете в София. Как я обезобразиха нашите архитекти срещу рушвети, казвам го в чиста съвест, срещу рушвети, раздадаха места да се строят нови сгради. Ето вижте улица Далчев, на какво я превърнаха. И само и само срещу едни жалки банкноти те продадаха на София красотата и те допуснаха такива несъобразности да стават, защото те са виновните. Както всеки, който срещу някаква яма е направил нещо, трябва да сложи оградата толкова. Толкова близко до това. Сега ще кажа някои неща, които според мен са не много известни за теб. Ти си участвал в игрален филм. Еми, имам 3-4 филма. Имам на времето режисьора Владимир Янчев. Прави един филм, казваш се невероятна история. Така. Дай. Веднага ли се съгласи да участваш? Боля? Веднага ли се съгласи да участваш? Еми, такава беше роличката, че ме подмани. После филма принадлежеше на цензура, махаха нещо остана. Хубаво е, когато човек има една идея и иска да я прокара. И да мисли, че все пак винаги който се занимава с изкуство, той трябва да надлъжи и изкуството, и публицистиката, и всичко да надлъжи, но да го казва това, което народа вече го мисли.
харесваш джаза, това е твоята музика, защото беше забранена музика едно време и ти си против всички забрани. За това ли е заобичана? Да, така, разбира се. Ами виж ти, те как отмъстиха на Америка. Понеже Америка нямаше оригинална песен, тя дойде от различни мелодии, както си кръсти градовете, даже на стари старогръцки градове, даже и други от Европа, така ги кръсти. Нови градове, защо да не ги кръсти? Може хората, като са пристигнали оттам, да са донесли нещо ново. Обаче ето, че негрите, африканските, дивите, те и спиричуал направиха, и други какви ли, всичките тези неща, и те влязаха по целия свят да им се каже, че не таланта е по-главния от образованието, таланта е по-силното. Разбира се, че е така. Те взеха, хората ги възприеха без да знаят една нота. И не можаха да научат, и не поискаха, но те научиха на своите ноти целия свят да бъде джазов. И този джаз доста помогна на демокрацията. И друго изкуство е много близо до сърцето ти. Малко хора знаят, че си един от създателите на сатиричния театър. Еми, вижте, това мислехме да го правим, този театър, и го направихме. И за наше щастие, към вестник стърчал, хумористичния вестник, и само, че в него, така, първо редакцията не се съгласи. И ние оставени обаче да репетираме. Към нас се присъединиха Константин Кисимов, големия български актьор, бога на нашата комедия, Илия Бешков, карикатуриста, и Сърчеджия, покойният бащата, който по това време беше в Париж и беше ни донесъл от мрачния Париж, от буржуазния, кълния, беше ни донесъл точно неговото новаторско. И Валери Петров, той като се запали, като направи едни песни, прелестни песни. И стана нещо събитието на София. Събитието. Политбюро го спря, забрани го, обаче вътре имаше артисти, като да кажем, още студенти. Ицкофинци, Григор Вачков. Ми тя ги пуснаха в селата отпуска да си карат. И те като почна, какво се научил София? От СТС, сатиричен театър Стършал. Почнаха него да рецитират и така започна да се създава и художествената самодейност у нас. Дали. С други думи, острото, критичното, което трябва да се каже, намерили му са вечния тон, то ще се пробие път. Кажи ми, съжаляваш ли за нещо, което все още не си направил? О, съжалявам за 3-4 неща, на което, ако почна да ги разкажа, ще се видя още по-жалък живота. Съжалявам за една пиеса из древногръцкия живот, която мога за 3 минути да я разкажа и не. Съжалявам за една друга за кръли, за този Санчо Панса, която съм писал. И трета съжалявам, уми обаче ще умра без да ги напиша, защото цензурата се оказа по-силна от мен. Това е лош завършек на разговора ни. Искаше ми се да... Сега ще седна до теб. Разделяме се. Аз ти благодаря за това гостуване. Колкото пътя си помисла само това името, но ти ми кажи, от Гала ли идва, от Франция ли, откъде идва той? Не знам откъде идва, но ми харесва. Ами има за него... Той идва от Галия, която е френска първо такава колония. Така. И срещу която французите са... Извинявайте, сбърках. Римляните, Цезаре и те, бидейки негови роби, са станали културни хора. После те пък, заробайки франките, са ставали също културни хора. Обаче неблагодарни са хората, които са използвали нещо. Винаги след това, когато са станали французи, вместо да вземат да се наричат гали, те се наричат французи. И като беше тук господин Митеран и ни разказа за тяхните франкофони, и каза му, вижте, не биваше да си казват
франкофони, ами да се наричат и галфони, както гани и галфони. И той се съгласи. Благодаря ти и за начина, по който свършихме, типично в твой стил. Жива и здрава, всичко хубаво и никога да не личи, когато прекрачваш ден, седмица, година, век. Благодаря ти за тези думи.